Обостря се алергията ми към живота. 6 котки се въртят около мен. Щастлив ли съм или умирам? От защото. Красив ли съм или това загина в плен? Концепции и правила кръстосват шпаги. Хуморът кога ще победи? А всичко свежда се до обич и омраза. Искам нещата както преди. Мечтая си за сутрин, за щастливото детство. Измислям мисловни игри с наслада. Потапям се в тях, те са хубаво средство, да общувам с другите и за пощада. Окови, тежащи 3 тона забрава, обгръщат ме, искат властта, а никой не идва, каквото има, ще става. И никой не ще, тук цари глупостта.